Какво построи Вселената? Какво мислите, че е първото нещо, което Вселената е построила? Звезди? Планети? А може би динозаври? А какво ще си помислите, ако ви кажа, че тя е създала нещо магическо? Неща, които могат да превръщат една енергия в съвсем друга. Какво е преобразователна енергия? Подгответе въображението си. Нека си представим нещо страхотно. Крушката превръща електричеството в светлина. Автомобилният двигател превръща гумното в движение. А ти, точно ти, малки приятели, превръщаш вкусната храна в танци, веселие, игри и интригуващи мисли за света около теб. Тези неща се наричат преобразователи на енергия. Машини, хора, животни, които превръщат енергията в нови форми. Знаеш ли кои са първите такива преобразователи на енергия? Това са звездите. Първите преобразователи – звездите. След големия взрив Вселената била пълна с газ, най-вече водород, най-елементарния градивен блок. Но гравитацията започнала да действа. Упорито събирала газа, притискала го, стискала го, мачкала го, докато появила се първата звезда. Вътре в звездата водородните атоми се притискали толкова силно, че започнали да се сливат и да се превръщат в нови елементи. Този процес се нарича ядрен синтез и благодарение на него звездите греят. По този начин те ни снабдяват с нужната светлина и топлина. Какво представлява този ядрен синтез? Това е все едно да стиснеш снежна топка толкова силно, че тя да започне да свети. Как се раждат планетите? Звездите не живеят вечно. Някои завършват живота си с гигантски взрив, супернова. Те разпръскват звезден прах, въглерод, желязо, кислород, навсякъде. Тези частици започват да се слепват. Първо стават на прах, после стават на камъчета. След това камъчета стават на скали. Големите скали се превръщат в още по-големи скали. И накрая в планети. Все едно търкаляш снежна топка. Започваш с малко топченце сняг, а с всяко завъртане топката става все по-голяма и по-голяма. Така се родила и нашата Земя. Множество парченца от стари звезди. Животът – най-мистериозният преобразовател. И тогава, милиони години след като планетите били създадени, нещо изключително се случило. В една специална вселена, в една специална слънчева система, на една специална планета се появил животът. Миниатюрни мърдащи същества, които използвали енергията по съвсем нов начин. Растенията превръщали слънчевата светлина в храна. Животните превръщали храната в движение. А хората започнали да измислят нови начини за преобразуване на енергия. Животът станал най-напредналия преобразовател на енергия в Вселената. Хората – изобретатели на енергия. Ти не просто си направен от звезден прах. Ти си изобретател. Тепърва ще направиш вълнуващи открития за света около нас. Открития, които никой не си и представил. Хората открили огъня, за да готвят. Създали вятърните мелници, за да мелят повече зърно. Овладели електричеството, за да светят през нощта. Днес строим автомобили, соларни панели, космически кораби и роботи. Всичко това благодарение на преобразуваната енергия. Вселената ни даде тази енергия, а ние се научихме как да я оформяме. Финално послание. От звезди до планети. От светлина до живот. Вселената е пълна с преобразователи на енергия. А ти, малки изследователи, ти си един от най-силните. Следващия път, когато светнеш лампа, изядеш обяда си или си представиш бъдещето, помни, ти си част от космическата приказка за преобразяването. До скоро, малки изследователи! И не забравяйте, всички ние сме направени от магическия звезден прах.